унгарският премиер Виктор Орбан обяви френския президент Емануел Макрон за основния си противник в Европа по отношение на мигрантите. Позицията му беше подкрепена от италианския вице-премиер Матео Салвини. Макрон прие определението за враг, но не отстъпи от позицията си за спазване на правилата за разпределение на мигрантите. Както знаете, между Европейския съюз и Италия цари напрежение. Те се обвиняват взаимно в липса на солидарност за приемане на чужденци. Европейските министри на отбраната се срещат днес в Виена, за да обсъдят възможните решения на проблема с мигрантите. Разговорите идват след като Италия заплаши, че ще забрани корабите на военноморските сили на Европейския съюз да влизат в италианските пристанища, ако не се съгласят да приемат част от бежанците на своя територия. Ръководителят на европейската дипломация Федерика Могерини изрази желанието си страните членки от Европейския съюз да поемат повече отговорности, за да намерят решение на сложния въпрос приема на спасени в Средиземно море мигранти в рамките на мисия София. Решението изисква конструктивно отношение от всички, като всички държави членки трябва да поемат отговорности. На срещата се обсъждат възможни промени в начина, по който действа към настоящия момент мисия София. Сега тя е под италианско командване и предвижда спасените мигранти да бъдат приемани в италиански пристанища. Популистското правителство в Рим обаче настоява мигрантите да бъдат приемани и в пристанища на други държави членки. Края на миналия месец Италия обяви, че дава 5 седмици на европейските си партньори да намерят решение на въпроса с приема на мигранти и заплаши, че ако такова не бъде намерено, ще преустанови спасителните операции. Журналистът Божидар Чеков, който живее във Франция от години при нас. Добре дошли, господин Чеков. Започваме сезона и вие сте тук в студиото преди да заминете за Франция. С последните новини от там. Как очаквате да се развие напрежението Унгария, Италия, Франция и Германия от друга страна? Сега това напрежение защо избухна? Защото Виктор Орбан и Матео Салвини се събраха и се обявиха против Макрон. Фактически това е един матч преди матча, началото на кампанията за европейските избори беше дадена внезапно. Логично звучи. Така внезапно, да започва една кампания. То се очакваше, но избухна по един начин, който малко изненада много хора. А защо? Фактически... Нима беше изненадан Макрон от това, че Италия ще реагира по такъв начин по отношение на мигрантите? Не. За Орбан Макрон не има един антидиалог с Салвини от известно време. Сега в живота има хора, които не се разбират. Нали? Макрон никога няма да отиде на ваканция с Салвини. Но не е това проблема. Самият Европейски съюз е в криза. Дълбока криза и нещата не могат да останат такива, каквито са. Макрон е единственият политик, който изплува с желанието да реформира Европейския съюз изцяло. Ако имаме време, ще ви кажа какво иска да промени. Иска три кръга на Европейския съюз. Дайте, това е едно от нещата. Набързо, Макрон открито каза, че Европейския съюз е на две скорости. Че няма какво да си... Няма си да се лъжи. Да. И в неговия план той иска да има три кръга или три скорости. Ядрото, в което да са Франция и Германия, може би Бенилюкс, богатите страни, които имат общи данъчни ставки, корпоративни данъци. И са в еврозоната, казано по... Не, моля ви се. Не, това не става дума за... Да, еврозоната е втория част. Кръг. Да. Втория кръг е еврозоната. И третия кръг са евроскептиците. Това, което Макрон иска, аз ви казах още предишни пъти, той иска да разбие партиите. Това, което направи във Франция, той разби партиите, държи парламента и е тук за 4 години. Това е невероятна власт, която никой в Европа не разполага с такава власт. Той иска да използва тази власт, за да реформира Европа, защото е дълбоко убеден в Европейския съюз. Но не такъв, какъвто е. Той също е против комисията и дори не е много съгласен с формата на този парламент. Той иска да разбие партиите в Европа. Истината е обаче, че не взима сам решението. Трябва да спечели поне Германия на своя страна. Точно така. Трябва да намерят компромис. Да. Обаче партиите. Той иска да разбие партиите, да има партия за Европа срещу националистите. И това, което стана в Италия, го урежда. Той има опит с Люпен. Той разби Марин Люпен. Има аргументи, които националистите нямат. И факта, че те го нарекаха лошия Макрон и ще се борят срещу него, враг, това прави реклама вдигнаха, за Макрон. Да. И в същото време
Виктор Орбан се качи на табуретката срещу Макрон и това му дава друг образ и това е реклама за Орбан. Ще ви дам няколко примера за аргументите на Макрон, които един Орбан или Салвини нямат. Макрон се атакува по същество на проблема. Той мисли много, много по-далеч. Например, той покани Ердоган в Париж и пред всички на пресконференция заяви на Ердоган, че Турция няма да влезе в Европа никога. Никога Орбан няма да може да има подобно поведение, такава яснота политическа. Ердоган няма да му обърне внимание, няма да отиде в Будапеща никога. И с неговите проекти да слагат телени мрежи, това не е политика, защото телени мрежи, Испания има 4 метра телени мрежи, африканците ги прескачат. Значи проблемът е друг. Макрон отиде в Африка и каза, искам да видя една жена, която е родила 8 деца и да ми обясни, че това е по нейно желание или от любов. Кой направи това нещо? Орбан може ли да отиде в Африка и да има такъв език? В същото време Франция реши да дава милиони за обучението, образованието на младите жени. Защото трябва да се атакува проблема с това невероятно раждане. В крайна сметка са ангажирани към този регион от векове, така че някой да ги храни тези хора. Това също е вярно, но в крайна сметка пък и са ангажирани към тези региони. Горе-долу позицията на Макрон, която има много, много други дълбоки аргументи, но за да ги реализира, той трябва да има хора около себе си, европейци, и сега той обикаля богатата Европа, скандинавските страни, за да ги спечели за себе си. Как мислите, че ще изглеждат евроизборите след само колко? 9 месеца. 9 месеца. След 9 месеца. Да. Ще успеят ли сегашните партии, във всяка една държава по-отделно, да спечели достатъчно брой места в Европейския парламент? Или ние през май ще имаме един изключително различен от досегашните парламенти на Европа? Да, ще ви помогна малко на този въпрос с един отговор, който е политиката е политика, а масирането е с пари. Вчера министър на външните работи на Франция, господин Лютериан, каза, френски пари за популистски партии няма да има за националисти. Откъдат парите в Европа. Ако ли националистите спечелят, нищо не се знае, големите платежоспособни страни ще затворят кранчето на парите. Същото, могат да кажат и малките държави, които се управляват. Вече е, няма Италия големи... не е чак толкова малка, така че тя самата може да заплаши и също да справя плаши. Госпожо, вие ме завеждате на терена, който исках да ви кажа. Следващия балон, който застрашава Европа, това е финансовото състояние на Италия. Италия е полуфалирала държава. На теория тя е фалирала. Знаете ли колко е дълга на Италия? Аз не съм математик, но ще ви го кажа. 2 трилиона и 260 милиарда е дългът на Италия. Това е главозамайваща сума. Може би италианските чиновници в Европейския парламент и комисия е там, нали? Марио Драги са виновни за тези пари. Но тези пари Италия ги държи. И аз се питам лично, дали Матео Салвини не иска да заблуди хората с неговите упреци към Макрон, за да скрие това нещо. Защото това е неизбежно да се говори за това нещо. И Макрон го знае, нали, че слабостта на Италия, тя е висяща. И без Европа не може. И затова Макрон иска европейските партии, проевропейските идеи да са зад него, срещу националистите, за да покаже, че без Европа те не могат да се оправят. Една Италия без Европа не може. И ако Италия наистина фалира, което е възможно, край с еврото. Искам да ви кажа всичките идеи в България, които чувам за чакална на еврозона, нали, за Западни Балкани, за Шенген, всичко това утре може да изчезне от един миг, ако Италия декларира неплатежоспособност. И това е основата на проблема. Тя е 10 пъти гръцкия проблем. Да, за най-голямо съжаление всичко това може да се разпадне изключително бързо. Моментално. И те го осъзнават. Как обаче според вас ще изглеждат евроизборите следващата година? Ще успее ли Макрон да направи собствена партия? И ще се явят ли всички като, под една шапка? Или отново ще имаме ПЕС, ЕНЕПЕ?
или всички заедно срещу националистите? Как го виждате? Казвам ви, че Макрон е единствения с бъдеще политик, който се бори за европейската идея. Идеите са му всякакви. Дали ще се разбият, дали не знам. Но той иска да разбие тези старите политици. За първият му проблем, не е Орбан, нито Салвини, нито Полша. Първият му проблем е Германия. Защото да. Германците харесват Макрон, защото той е финансист и сериозен човек, млад, с бъдеще явно. Обаче СДУ, тази партия, която е на власт, там има стари политици, които не им се мърда много. Нали? И те предпочитат традиционните партии, немските да са, както са си били, така и да продължат. И това е проблема на Макрон. Ако той успее да се буди някакво движение, размърдване в Германия, нещата... Защото току-що 8 държави богати, между начало с Холандия, писменно се обявиха против проекта бюджета на Европа. Значи аз ви казах, че нещата ще се играят с кранчето с пари. И тук вече няма равнопоставеност и Запада не иска да има равнопоставеност. Защото Източна Европа стана символ на губене на средства. Освен това, нали, една Полша, която промени съдебната си система по начин, който не е европейски, плюс католическите там тенденции за правата на жените, станаха неща, които Европа не приема. И тази Полша, която е най-големия бенефициент, 8 милиарда чисти пари са за Полша, тя няма да ги получи повече. Та нещата са много на ръба, но в край на края ще ви казах за сирането и парите и няма да има равнопоставеност за бъдеще. Който е за Европа налево, който е против отсреща, изблъсъка ще бъде истински. Това, че това го разбра и българското правителство, именно чрез заявката ни за влизане в чакалнята на еврозоната, колкото и да се посмихвате от това, но то е факт, между другото, трябва да бъде признато. В Франция не съм чул за такова нещо. За чакалня не сте чули. Чувал съм, всеки път, когато Макрон говори за реформи на Европа, една от неговите реформи е еврото и еврозоната. Не съм финансист, но само ви предавам, че такава каквато е, Макрон не иска да остане. Според мен причината е такива кредити, линии кредитни, като италианците, нали? Или и други, и гърците, защото той не е виновен за това. Но Макрон е финансист и не иска това да продължава по този начин. Аз спомням изказването му тук във Варна, която беше миналата година. Тогава той каза, че България ще влезе в еврозоната, която тя се реформира. Обаче проблема му е Германия. Той е за. Той срещу, обаче, това вътре политически... във Франция след големите скандали, свързани с неговия охранител, спомняме си... Скандалите продължават. Вчера неговият министър на екологията си даде оставката, но това са... Той си свирка сега в Финландия днеска. Той ходи при всички държави, които имат пари и които имат строга финансова политика. Това прави. Какво означава той си свирка, да ви цитирам? Ами, изобщо не говори за него, за оставката на министъра по екология. Това няма ли да предизвика голямо вътрешно напрежение? Не, никакво. Защото във Франция екологията изобщо няма тежеста на Германия. И немският пример служи на Франция, на политиците, които всички са за атомната енергия, която е най-евтина, най-чиста, сочат Меркел, нейната грешка, да прави поклон на еколозите, да забранява атомните централи и да ги замести с какво? С въглища. И пушек от въглищата е много по-замърсителен за въздуха, отколкото атомните централи. Плюс това оскъпява 30-40% енергията в Германия. Та Германия е много, много, много важен фактор в стълбата, по която се катери Макрон. Много важен е. Не искам да говоря за мигрантските проблеми, за побоищата и това, защото това са наистина, има огромна грешка на Меркел там. Нали, сега, двамата герои от Италия обвиняват Макрон, че наричат го нали, Макрон не за миграция. Изобщо не е за миграция в Франция. Но има много лицемерие в това нещо. Макрон връща, мисля, Франция връща десетки, може би стотици на ден бегалци от Италия към Франция. Тя ги спира по Алпите, спира ги в Мантон. Дори френската полиция отиде на италианска територия в едно общежитие за имигранти да прави обиск.
Това стана скандал с Италия. Така е, те за това и го обвиняват. И за това са много, много са настроени срещу Макрон и наистина не може да... В никакъв случай не оправдавам тази политика на Франция към Италия, защото не е нормално да бъде по такава степен изоставена Италия и всеки да се крие за Дъблинското споразумение. Нали? Ама наистина па никой не го сменя. Това Дъблинско споразумение, което виси и над България. Нали? Така е, което пък изобщо което и не работи. Което може да върне хората, които минаха през България, обратно. И това споразумение трябва да се смени на всяка цена. Но наистина политиците са като парализирани. Защото ако гледате Европа, нали, вие знаете, Брексит, госпожа Мей тръгна по Африка да търси нови пазари и да танцува с африканците, за да ги заблазни. Интересна танца имаше, така е правста. Нали? Какво направи обаче Макрон по отношение на Брексит? Той успя да... Германия и Франция не искат да мръднат. Гласували сте демократично вън. Това е. Никакво връщане обратно на англичаните. Според вас е стабилно бъдещето на Макрон? Вие не виждате след тези скандали, казах и за охранителя му, да, вие не му обърнахте даже внимание на охранителя. Във Франция не се сменя президент. 4 години има, рейтинга му намалява, той пак и си свирка, ще ви каже. Да. Той казва, се сондажи не се управлява, заминавайте, имам си работа да върша. Това е. Но наистина, ако ли популистите спечелят бъдещия парламент, Европейски парламент, ще има големи сътресения. Това ще бъде референдум, фактически, за или против Макрон. Той е сигурен в себе си. Мисля, че идеите му проевропейски, мнозинството в Европа е за. Сега, той не сочи ясно неговата категорично срещу комисията, но той не иска тая комисия да продължава да управлява, както никой не иска повече. В крайна сметка, те изгоряха, пак да кажем, за пореден път има нужда от Германия. Какъв без Германия нищо не може да стане. Отговора на Германия ще разберем. Обаче с Германия проблема е, че Германия е печеливша от Европейския съюз. Тя е най-печелившата държава, най-печелившата икономика. Каквото и да става там с политиката, вие сте свидетелка, че докато Меркел направи правителство, колко месеца минаха? Повече от 6 месеца нямаха правителство. Германската икономика си въвеше без никакъв проблем. Те почти нямат нужда от правителство. Та тази печеливша икономика и старите политици не им се мърдат, защото те печелят. Но Макрон иска нещата да се променят в полза на желаещите обединена Европа. Ма за да бъде обединена неговата теория, трябва да сме по-малко. Да видим какво ще стане в следващите месеци. Благодаря ви много за тази моментна картина, която очертахте пред нас. Божидар Чеков на гости в студиото. Следва Спорт в Обектива. Хубава вечер.